И здравейте хора, аз съм Хедшот Килър. Днес ще правя giveaway на Minecraft 4, аз пък 4, 2 премиум акаунта. На 2 премиум акаунта, като стигна 100, 105, 110 абоната, ще го тегля. Ще правя giveaway на Minecraft 2 премиум акаунта, пък ако стигна повече от 120, може да станат 4. Помислете си хубаво. Да. Това мисля да е... искам да правя giveaway, защото много хора ме следят. 97 абоната, това означава доста за мен. Така, да. Тези, които са се абонирали, трябва само да харесат клипа. Аз ще кажа правилата, да е. Ще ги напиша под описанието. Да, ще правя giveaway на 110 абоната ще го правя, като се ги събера. Почвам с Steam giveaway, раздавам това. Пълвам акаунтите и да, това е и чао!